Какво ми струват миговете тежки, аз най-добре и тайничко си знам. А страшно е в живота ни човешки, когато си остана слаб и сам. Красивите, прекрасните минути се сменят със сърдечен земетръс. Тогава разтревожена се лута душата ми, разпъната на кръст. Някой ми е нужен в миг студен, някой да ме скрие в нежност тук, да бъде като огъня за мен, да ме топли както никой друг. Скъпи Бог ли те изпрати да ме съдиш, щом греша, и с любов като приятел да спасиш една душа. Когато е ранена и когато търси лек, бъди за мене ангел в образ на човек. И нека да започнем от начало, и нека любовта се ражда в нас. Тогава пак възкръсналото тяло ще бъде младо, ще гори от страст. Красивите, прекрасните минути се сменят със сърдечен земетръс. Тогава разтревожена се